Стева майка. Той няма, той го няма. Не бе, то съм много добре храна, Дани, братле. Иво, какво се разпиваш така? Иво, да, случи се нещо много ужасно. Какво? Мисля, че ме следва духове. Наистина? Да. Какво става? Това ти канеш. Да. Абе, да, стига. Добре, момчета, спирам го на пауза. Сега. Мисля, че трябва да ти кажа нещо важно. Каза да. Може да ме помислиш за утре. Сега трябва да ти кажа, ти си най-добрият приятел. Винаги си ми помагал в тежките и трудни моменти. Мисля, че имам видение. Какво видение да? Абе, да, не може. Беше много идеално, само ти кажа. Много добре го беше. Значи нещо ти пречи да се съсредоточиш. Не съм. Иво, аз като се обаче трябва да си постоиш да ми мине смеха. Окей, тя. Така съм снимал. Иво, трябва да ти кажа нещо много важно. Каза да. Може да мислиш за утре, но все пак трябва да ти го кажа. Поне на теб. Ти си най-добрият приятел, винаги си ми помагал в тежките трудни моменти. Мисля, че виждам духове. И тя ме преследва. Не може да бъде. Не може бъде така. Добре. Не, почна от там, защото ти са, то знаеш колко тъпо се получи то разговор, нека си се пребе, бе. То ще почне нещо друго да става. Аз тя съм там, аз ще съвет тук, нека телепортира ти, да. Дай пак там. Редне ги тях, война. Иво, мисля, че трябва да ти кажа. Добре. Не знам как ще го приемеш, но съм длъжен да го кажа поне на теб. Казай. Знам, че си ми най-добър приятел, поне аз така мисля. Да, точно така. Винаги си ми помагал в тежките трудни моменти. Да. Не мога. Сериозно, и дори нещо става, някой тъпня. И какво беше тъпото сега? Не знам, има на каквито моменти. Окей, аз трябва да го гледам повече. Ще гледам по-добре. Иво, мисля, че трябва да ти кажа нещо много важно. Казвай да. Не знам как ще го приемеш, но поне на теб трябва да ти го кажа. Добре. Не мога. Това ми се така. И се застигна. Ми се гири, бе. Как да продължи този разговор? Мисля така, че имам къса. Как да продължи този разговор, бе? Айде пак наново. Мисля, че трябва да кажа много важно. Поне на теб трябва да го кажа. Добре. Мисля, че виждам духове. На здраве. Не. Да, но режисьор от парата. Както не е Просто шеф и снимаш на пулта. Както не е гасти да чуете. Нещо се разкриват и почти си говорят. Айде нова сцена.
Взимай чашата от човека. Чашата ми много. Дай на ти на миски. Ау. Пана, пишка на миски. Ти български, welcome to me. Айде ти е тук. Айде сняти. Аз бях това участие и се върнах тя. Ока, айде. Остане толкова. Гледай обаче. Ето. Не. Данка, чакай. Не. Иво се винаги как нещо вади. Трябва да Сядам. Благодаря. Благодаря. Ай, меги. Ай, меги. Ай, ти му как сме седнали. Това си меги. Готово. Иво трябва да седнеш. Сядам. Не. Ние не сме се виждали доста дълго време. Задам. Затова вече има време да се поговорим. Благодаря. Дълго време за парите си да се разказвай. За кое? За какво те е случило? Кое? Кое? Как да поведа разговор с Дака? Иво? Да? Моля те, Дака! Иво трябва да ти казваш много време. Не мога. Не мога. Иво? Да? Не, тук че е така. Да, не, ти си много. Преди ти гейки. Нека ти запитам да се разсмяват. Какво ти смешно може да? Не знам. Да. Да? Окей. Да. Окей. Виждам друг. Той не е му казва ти! Ох, я! Да помогна. Чакаш. Така, да си шокиран. Какво чакаш, бе? Тя е бакта шак. Добре, дай пак. Тя е просто такова. Нищо. Ой, кажа! Ой, кажа! Гадари! Агаси! Добре ли водата? Добре ли водата? Не, много сълта. Добре. Така. Опа!